Отговарят ли храните, които купуваме за предстоящите празници, на всичките изисквания за качество и произход? Инспекторите на Българската агенция по безопасност на храните започнаха проверки, като ще следят за сроковете, условията на съхранение и правилното етикиране на храните, както и регистрацията на обектите и състоянието на самите магазини. В София проверките започнаха от магазините по булевард Патриарх Евтимий. Наблюденията към момента, на извадка в принцип проверените няколко продукта в потребителска опаковка са, че изискванията са спазени. Температурата в момента на хладилната камера е 3,7 градуса, въпреки че е отворена, нали, по време на проверката. Спазен е температурния режим на съхранение. Колегите проверяват в момента придружаващите документи, както и по отношение на предварително неопакованите храни, информацията за алергените, която трябва да е обявена на видно място или при поискване от клиента трябва да бъде предоставена. В проверения магазин за месо и местни изделия нарушения не бяха констатирани, а клиентите от сега започват да купуват продуктите за Коледа. Какво най-много купуват клиентите? Ми предимно наденици, карначета, суджуците също, кюфтенца, кебабченца, месо. Колбасите и деликатесите най-много се предпочитат, нали, луканки, суджуци. Това е основното, което пастърмички също по-малко така се търсят. По време на празниците в Агенцията по безопасност на храните ще има дежурни екипи. Те ще извършват проверки по сигнали за нередности, които потребителите ще могат да подават онлайн или да използват за това горещия телефон на Българската агенция по безопасност на храните 0700 122 99.